Здравейте, пичове, мъжки човек, какво правите? Аз съм Линтън БГ. Ние ще играем нещо подобно на CSGO, но се казва Special Forest Grow 2. Ще играем New Game и понеже има няколко мода, искам да ги разгледаме. Класик. Започваме с зомби мода, тъй като ми харесва. Ще играем на офис. Въпреки че това е най-новата карта, не съм знал, че има. Това са някои това са хора, които да убиват зомбитата, това са зомбитата. Съответно, аз ще съм някой от тези зомбита, защото искам да помня зомбитата. И ще съм съответно този. Или този, не знам кой ще. Ей, той аз съм ето. Окей. Така. В момента вече сме зомби и обикаляме и с този офис. Това е. Така, ние сме само с нощ, тъй като не можем да си купим оръжие. Сега ще видите, ето. Пием. Харча си пари. What? Да, дори да си го купя, ето виждате, не мога да го ползвам, тъй като пак си валя ножа. Но въпреки за това, че когато натисна този пистолет, ножът има силата на пистолета. Тъй казано, имаме много живот, между другото. Имаме 300 живот. Уау, това как е направено? Вижте, хора, зомби уин, ама вижте, майко, какво специал Forest Group 2. Това направо много готино съм го направила. Така, че да обследваме този. Да видим къде ще ни отведе. Къде ще ни отведеш, пич? Май видях един. Да тръгнем на там. Пич. Лад, как си пипам ножа само. Така, пич, тук някой е умрял и тук ще се спомина. И пак зомби уин, тъй като не убих никой един от тях. Но както цяло това е зомби мода, искам да пробваме с вас нещо много готино, което е в New Game, не на класик. Ще видите един мод, който цяло на мен много ми хареса. Не бомб мод, не зомби мод, Capture the Flag мод, не. Ще играем на по-скоро back. Ще играем мултиплеер. И ще си напиша име, тъй като аз няма да си казвам плеер, а ще си казвам Иван, тъй като това е моето име. Окей. Онлайн, ще играем онлайн. Не знам. Апдейт, нещо си там 50. 150. Max Player 6. Max Pink 15. Mies. Create a room. Nuik. Winter, нещо. Не знам, но мисля да Ice World, не. Мисля да играя тук. Не, по-скоро тях. What the hell? Ще играем на ето това. Не знам дали ще играя за други хора, които са онлайн. Но нека пробваме. И да видим какво ще стане. Дано да играем онлайн, тъй като няма да е онлайн. Пинг 18 без. Така, май това е онлайн, тъй като гледам. Затова да почнем да играем и да видим какво ще правим. Като цяло сега ще видите, че играта е много готина. Въпреки че в момента се въртя в кръг, не знам защо. Не мога да намеря другите. За Бога, къде сте, пичове? Гледай го. Грозник. И като цяло може да им взимаме оръжията. Ето. Което е готино. Може да им взимаме оръжията.
В момента точно взех това. Взех му оръжието, тъй като не знам какво е то. Чакай да се покатя на стълбата, да видя какво е. Какво ще се прави. Така тук мога да влея в магазина. Но не. В момента виждам, че той стреля някъде. Join the game Player X. Добре, някакъв Player X join в играта. Тук не мога да влезем, защо? Добре, паднах долу. О, как го гръмнах! Как го гръмнах! Защото искам да ви покажа как презареждам. Ето така. Защото имам чувство, че си ги сипвам в ръката, вижте. Хора! Добре. Вижте къде ги сипвам. Цак. Май ги изливам, не знам, че. Изливам ги такова. И слагам нови, да. Логика. Как го убих, много ме скефи. Просто направо, как го убих. Просто. Добре, защото странното е, че не мога да влезам във всички зали. Само тези, които са отворени. Така да си качим тук и да видим кой е тук. Като цяло мога... Не мога. Мога да приближавам Leave the game Player X. Някакъв Player X. Лефна в момента. Значи в момента играем онлайн, което е готино. Супер готино. Бати пичо! Тук всички сами за себе си ли играем, не знам. Май. И играя с други хора, които са от моя отбор. Ма с други. Из целия свят. И затова виждате, че леко ми бъгва. Не мога да намеря нито един, тъй като всички се крият тук. Join the game Download Trump. Някакъв Download Trump. Join и тъй като не убих никой. Не знам защо. Тайничко. Помислях, че този го застрелям, но не успях. Няма да излизам тук, тъй като гледам някакви се поцелят. Защото искам да извадя нож. Така. Си извадя ножа. Така някой стреля. Валя си. Опа! Ета пак. Къде стреляш, бе? Хора! Това вижте какво има! Този има! Златна! Не мой да бъде. Фак! Никой ме стреля. Гей такъв. Ти фева. Защо бия? Гей грозен. Аре бе, приближи бе. Гадняк грозен. Как презареждам? Вижте как ги презареждам. Цак. Не го направям как вижте само. Хора, валя си и си го слагам. Няма никакви проблеми. Даже няма проблем, че ще падне. Просто си го слагам. Няма проблем, че пълнителя, например, ще падне и се спи. Аз просто си го слагам и си фащам задръжката и стрелям. Това е много странно. Let's go! Се фърних само. Това не му убият един тапак. Къде ви тапаци? Ой, тапак! Бутни ли после ще осъдя? Какво прави той сега? Качва се слиза. Какво прави, не мога да го разбера. Умрете пак. Това... Ама аз в момента съм с заглушител, бе, хора. Това май е заглушител. Тъй като гледам някакво... Абе, това е някакво си тъпо... някакво си тъпо пак аз. Някакво оръжие, да знам какво е. Интересува. Исках да си убия някакъв мой. Аз пак обърках и не спучих. Скачвам. Котех. Паднах. Тоги, конечно, се прави на лут. Това е пак някакво... Колко патрона имам? 35 или... Не знам, ще взема това. То е също. Айде бе, защо не мога да убивам нито един, бе? Убивам някой там. Ама де да знам защо убивам само тях.
Опирам само една игра. Вау! Умри, бе! Ко носиш? Гора! То си има! Хора! Помпа! Хора! Това е просто вече. Помпа! Помпа! Има супер помпа. Хора, има супер помпа. Чай малко. Къде отиваш, гузник? Сяла да ми бяга. Ела тук. Ще ми се качваш по сградите, а? Някой го уби. Да псувам. Вижте, хора, така се ходи. Не че просто не може да ходи така, просто чути си. Пак някой стреля. Кой е пак грозен? Може да вържи. Също. Чайте да си купа бомби. Я момент, това може да си купа. 8700 имам, това е 2500. Заслужаваше да си похарчи парите, хора. Това сказва автомат просто. Колко патрона имам? 20 патрона от 6 презареждания. Това е просто. Имам 6 презареждания. Вижте сега. Супер сега. Так. Не! Сега имам пакост. Чай малко. Искам по-нещо. Хора, като цяло, мисля това да е за този епизод. Следващия епизод ще видим нещо готино, което няма да е на CSGO. Затова, надявам се клипът да ви е харесал. Ще има още клипа на CSGO, предполагам. Надявам се този клип да ви е харесал. Не забравяйте да го лайкнете.